Скъпи приятели, ако казвам думата приятели, която е наистина една дума, която е концентрирала цялата мъдрост, цялата любов на човечеството и цялата истина, защото приятелството наистина е най-доброто общуване на земното кълбо. Най-истинското, най-постоянното и най-преданото. И заради това избягвам да казвам брати и сестри, както религиозните общности се казват, защото все пак, само когато кажат двете духовни дестинации или човешки брати и сестри, хубаво е, прекрасно, но има вече противопоставяне, разделено. Бог, на който му благодаря, че сме заедно, вече не иска никой да разделя с никого и нищо. Всичко трябва да бъде към обединение, към единение, към съгласие, към мир, към хармония, консенсус и как и ще да го наречем. Най-напред искам да благодаря на един наистина чудесен творец и духовна личност. Това е Асен Асенов, който организира тия срещи и такива събития. Благодаря му от сърце, защото всяка една дума, която е в името на любовта, на обичта, на приятелството, на братството в света, всяко едно слово, а той разпространява точно такива слова и той е такъв център, той е фокус на света, освен това е излъчвател. Онова, което, защото неговата работа е преди всичко духовна. Духовната работа е езотерична. Езотерика значи невидимо, не се вижда, което е, а окултно значи пак тайно. Някога е било тайно, сега вече става явно. Напоследък беседите ни слагам имена. Защо? Защото не можеш да вържиш човешката душа. Тя е толкова огромна, че не можеш да я сложиш в кълъп, в рамка. Душата и духа, разбира се. Защото казват, че душата е по-голяма от Вселената, а въздишката на човека е по-силна от боли. И това е абсолютно истина. Колкото и може да ни изглежда, че не е така на нас, но е така. Значи човек, ако откъсне само една тревичка неправилно или едно цвете, казвам пак неправилно, което просто така, Вселената се раздвижва и знае, че някъде е направено нещо, което не е добро. Но ако целунеш един човек, който те ругае, който те закача, който те замерва с камък, и ти му дариш на топло чувство. Или дори го пригънеш и го целунеш. Да, прощавам, искрено, Вселената ти пише шестица, плюс и започва да се радва. Бях онеден на един конгрес по нанотехнологиите, и да, говорих на едни наистина големи учени от целия свят, които бяха дошли, за висшата разумност на природа. Но тук ще спомена и за нишата разумност на природа, защото у човека най-много е изявена и нишата, и висшата същност на разумността, или нишата и висшата природа. И това е най-ярко наистина изразено у човека. Никъде друга. Защото ниши и висша природа имат и минералите, и камъни, това е минералното царство. Имат растенията, дърветата, цветята, тревите, храстите. Имат животните, ниши и висша природа и човек. Обаче защо казвам, че е най-добре изявена при човека и сега ще се обоснува. Така че днеска беседата може да се нарече ниша и висша същност. Нишия на човек. Ниша и висша. А разумност у човек. Ниша и висша негова природа. Животните си следват инстинктите и той е инстинкт, който е даден на животното, това е неговата природа. Но имам случай да видя с очите си, как животните
използват и своята висша природа, не само инстинкт. Значи, висшата природа се проявява тогава, когато едно животно, един хищник дори, прояви някакъв вид благородство. Значи, нахрани се с жертва, с животно, но дори някой път, когато е гладен, той се отказва и прощава на някакво животно. Какво го кара? Кара го нещо да направи тая добра постъпка. Значи го кара висшата му природа. Заработва за момент у него и след това пак започва да се подчинява на нищото. Но аз най-добре ще си изясня за това с човек. Между нищата и висшата природа на човека има една граница, дали ще кажем една бариера или един трап, 2 метра, 3, който трябва да го прескочим и да минем. Това е и сегашните измерения, които има. Между третото и четвъртото измерение. Третото измерение е още на много силната материя, четвъртото вече е на духа. Искам да кажа как се разделят нещата. Нишата природа от човека, която е по-близка до животинската, борави с пороците на човека, които не са чак толкова много пороци, ако са за неговото съществуване. Но са пороци, когато неговите желания се превърнат в голям стремеж, в амбиции и в страсти. Тогава вече те стават наистина много изменени и това води човека до някакви грешки. Значи нишата природа на човека, ядрото и майката, това са пороците на нишата природа. Тие пороци, всички тия и това ядро се казва страх. Страхът е основният принцип на нишата природа на човека. Ако го разгледаме и както и да го разгледаме, човек започва да прави много неща от страх. Страхува се за семейството си, за бъдещето си, за живота си. Не само чувство за самосъхранение, но и страх. Страхува се за децата, че ще се качат на самолета, за да заминат за чужбина. Започва да се страхува, че ще остане гладен, бос, гол, без покрив и така нататък. Всички тия страхове се трупат от него. И всички тия страхове подклаждат 7-те смъртни гряха, а според мен са и повече, така ги дава Библията, дава ги религия. Кои са те? Само ще ги припомня както те ги дават и то ще ги подреда наистина по качества и ако може, ще така да се каже, понеже те се водят 7-те смъртни гряха, по сила на излъчване. Първи и най-големия, не само в православната вяра, но и изобщо на земята, е егоизма. Егоцентризмът на човек. Това е най-големият страх. Значи човек става егоист, когато е много стъплив. Широко склената личност не мисли толкова за себе си и не го е страх. Но егоистът го е страх да не изпусне нещо. Именно. Значи да не изпусне нещо, което ще го обогати, нещо, което ще му донесе наслада и така нататък. А и по принцип го е страх да не загуби нещо. Значи първият егоизма или горделивостта, не гордостта. Горделивостта на човека е егоцентризма и егото, както го наричаме. Вторият е завистта. Завистта е много силно развита у българина. Елин Пелин казва, ако се роди гений на завистта, ще се роди в България. След завистта е алчността. Човек непрекъснато иска. След алчността е гневът. Той се озлобява. След това е похотливостта. След похотливостта е чревоугодничеството или лакомията. И последен е мързела, но под формата на невежество. Човек не иска да учи нищо. Значи не действа по никакъв начин. Тези грехове, тези пороци, които ги подклаждаме с нашите желания и с нашите мисли, са нишата същност на човека. И всичките те са производни на страха. Наистина, абсолютно. Казали си го философите, мъдреците, великите учители. Вие не си мислете, че оня, който действа и командва земното кълбо, е спокоен и щастлив човек.
Той сте Христос. Нищо, че у него са лъжите. Той може да прави победи, но какви победи? Победи да отиде да превземе една стана, или остров, но това е физическа победа. Че ще вземе 100 пленника и че ще ги накара да му работи. Или че ще експлуатира наистина 1 милион хора, като направи 100 завода. И във всеки един работят. Това е от страх. Наистина от страх. Защото той се страхува за властта си, за парите си. Той няма мир, няма спокойствие. Истински само духовният човек може да бъде спокоен и да бъде щастлив. Истински щастлив, истински радост. Нишата природа казва, какво е висшата природа? Висшата природа, майката и ядрото на висшата природа са добродетелите на човека и това ядро и тая майка се казва любов. Това е противоположност, пълна на страха. Любовта няма страх. Любовта е готова на всичко. Най-добрите определения за любовта дава свети апостол Павел в едно негово слово, мисля, че е до Коринтияни. Какво е любовта? Любовта е сила, която е непобедима. Любовта, нейните деца са добродетелите. Кои са добродетелите? Ще изгледа само някои от тях. Те са 30, 40, 50, много. Всяко едно хубаво нещо е добродетел. Като се започва от благородството, благоразумието, достоинството на човека, милосърдието, саможертвата за другите, които трябва да даде, щедростта, смелостта, упоритостта да свърши някаква работа. Всичко това са добродетели и те добродетели правят любовта. Те правят висшата същност на човека. До сега човека 2000 години, насаждан от страх и от пороци, водещо е било насилието и агресията. Мина времето на насилието и агресията, дори и към себе си. Автоагресия, автонасилие. Защото човек някой път наистина и против себе си е лош. Дори и с това бърг. След 2000-та година идва епохата, ерата и културата на любовта. И затова сме се събрали тука, защото точно ние сме нейни деца и не само нейни деца. Нейни служители и нейни апостоли, които трябва да започнем да излъчваме все повече и повече, тъй като какво е светлината? Светлината и топлината са онези неща, които се казват с една дума любов. Когато има любов, има излъчване на светлина и топлина. Когато има светлина и топлина, има любов. Това е. Нишата същност на човека до сега е довела до всички кръвопролития, войни и жестокост. Ако прочетем само Стария Завет, вие ще видим как братята са убивали братята си, племе до племе, една кръв и един род, само за да му вземат какво? Материалните блага. Ето как грубата, гъстата материя те подкарва да вършиш някои работи. И както е казал един много голям поет в едно стихотворение за един, който убил баща си, за да му вземе пари. Не стига ти хляба, залитнеш от мъка и стъпиш погрешност на гнил. Това е стихотворението Песен за човека от Бълца. Така че той започва да се разкайва, като влиза в затвора. Той е човек и вижда, че не е бил прав. Наистина, Бабчалов е един голям поет-хуманист и аз не съм чел нищо по-добро от него в света, не само от него, но и от другите поети, да възпееш един абсолютен престъпник, убиец и то отцеубиец, който е убил баща си. Е по-голяма любов към човека няма. Тая любов, неговата на този поет е равносилна на ангелска. Защо? Ще ви кажа. Тъй като е нормално, когато Исус беше на земята Спасител и той казва така. Ами, обичайте ближния, както обичате себе си. Това е човешко. На апостолите, които бяха влезли вече в новото измерение, т.е.
Във висшата сфера на разумността, той ги беше направил ангеличите своето присъствие, той им каза: обичайте враговете си, защото това е ангелско. Когато обаче човешката душа се повдигне още повече в най-висшата сфера, Божествения свят, тогава започва и се научава да обича предателите си. Най-трудно е да обичаш предателите си, който те е предал. И да го обичаш от цялото си сърце, както обичаш децата си. Кой може? Трудно е да се сведе Вселенската конституция, която е закодирана у всеки от нас като морално-етичен кодекс, тук и се казва съвест. И у всеки един знае тия 108 правила на Вселената. Да обичаш Бога, ближния си и всички останали, най-малкото като себе си. Независимо да не правиш разлика, дали са врагове, дали са предатели и на кого. Но да го направиш на практика е много трудно. Казвам, не невъзможно, но трудно. Но човек трябва да се стреми. Поне да започне отначало малко с усилие на волята, как да кажа, да пости, защото прошката е първото чудо, което човек може да направи на земята според учителя Бен Садово. Най-малкото чудо и всеки един веднага може да стане чудотворец, ако пости. Наистина. А след това вече започват и другите неща. Те идват едно след друго. Да прости на всички, да прости и на себе си обаче. Защото иначе си изтормозва. Вижте сега как стават болести. Всеки един порок е една абсолютна болест. Няколко порока веднага дават една комбинация от болести. Всяка една излъчена наша лоша мисъл ни трови. Тая мисъл се предава от менталното на асталното тяло и от астралното на физическото тяло и става някакво вижте на болест. Всяко лошо чувство, което излиза от сърцето на човек, т.е. това е менталното тяло, аз ги разделям на три основни, те са повече, но има ментално, астрално, духовно, менталното е божественото и физическото тяло на човек. Всяко едно лошо чувство, което ние излъчваме волно или неволно, също води до абсолютна токсичност, противопоставяне и каверна в нашия организъм. То е огнище на война. Нашия организъм е спокоен. Тих, нашия организъм е великата природа. Понеже ние сме абсолютно в копия, по образ и подобие Божие, той е толкова съвършен, че само усъвършенстваща се, самолекуваща се, самосъживяваща се система, самообучаваща се, всичко, което може да си помислим, е той. Само да го оставим да се вършива. А ние непрекъснато слагаме път в неговото колело с мисли лоши. С лоши чувства. С лоши дела, които са нашата воля. И накрая, като се започне с недобър въздух, вода и храна. Непрекъснато го трови. И въпреки всичко, той е изключително издържлив и жизнеспособен. Лично аз съм учуден. Как може онова, което го виждам, видимо и невидимо, ще ви кажа само една лоша дума, какво представлява, как може да издържат човешките тела и да издържат 70, 80 и 90 години? И човек да продължава жизнения импулс, жизнената светлинка вътре да свети. Знаете ли, че ние се самообичуваме. Когато се страхуваме, човек трябва да изхвърли трите неща от себе си, особено когато отиваме в новия свят. Новото небе, новата земя, новата култура на любовта. Това са страхът, срамът и вината, които са ни втълпявани хиляди години, за да може човешкото същество да бъде манипулирано, мачкано и да може да служи на определени кръгове и на определени цели. Първо ще ви кажа, страхът е най-низката чакра, най-долу. И не напразно, когато се каже, той се парализира от страх. Ако се човек се оплаши, това е двигателната чакра. Ръцете каката, спира двигателните пункти. Следващата чакра, която непрекъснато ни казва, че е много срам, не те ли е срам и така нататък. Защо да не е срам?
Аз съм това, което съм. Защо ми вменявате и ми втълпявате чувство на сам и вина, ако нещо аз съм го направил, аз съм го направил? Кажете го ясно и точно, истинско мъжество е да си понесеш вина. Ясно и спокойно. Но казваш за какво става въпрос, опитваш се да отстраниш онова, което си направил. Можеш, можеш. Не можеш, не можеш. Но тая вина не бива да остава от тебе и да ти се трупа, защото това е изключително голямо това. Също и само. Аз съм това, което съм. За какво си само? Искам да ви кажа как пороците са чистени от духовните хора. Значи, вижте, един човек, нишата природа как го помани. Не се отклонявам от тема. Продължавам поне. Как може да разбереш един човек и великите командири, великите управници, когато искат да вземат един помощник на работа, да им бъде дясна ръка, умните и мъдрите царе и ръководители са правили следния тост тест. Казвам, човек, как да го изпиташ? И да го изпиташ нишата природа и едновременно с това и висшата. Дали става за работа? Трите основни неща, които може да се изпита един човек, са следните. Първото нещо за страха, когато му опрат дулото на оръжието или меча тука, да видят как ще посрещне смъртта. Ако е напълно спокоен, гледа в очите убиеца си, той човек е духовно извисен. Не го е страх от смъртта. Страх го от смъртта нискочастотния. Той се страхува за всичко. Значи той работи само с пороците. Само със своята нища същност. Не е чувството за самосъхранение. Да, това е добре. Ако почне да се моли, да пада на колени, да плаче, да вие, да лови, за това животец. Ами, Бог веднага ти дава, ако случайно не лето загинеш, нов живот и с една трансформация веднага повече духовно. Но той не знае това. И понеже не знае, бърка. Но ако наистина духа неговия е отворен извън рамките, извън бутилката, извън саксията, извън кафеза, е летял, той ще спокойно ще приеме това. Това е първия признак как може човек да изкара тест. Тогава правили се го това, вкарват го по някаква незначителна причина и казват, ние ще те водим сега към ешафот. Човек го посреща спокойно, царя го изпитва. Това му е първи изпит. Вторият изпит е да му се даде 1 кг злато, една турба жълтици или пари. Дава му се да прави каквото иска и се наблюдава. Ако той е човек, ги вложи разум, раздаде и знае за какво. Не си купи лъскава яхта, лъскава кола. Значи, не отиде там, където си играе в казиното, на рулетката да ги изиграе и да започне да ги харчи само за себе си и за собствените си наслади. Ама отиде и разумно направи нещо за хората. Дори да направи един цех, където ще работят 20 човека. Дори да ги раздаде на един приют и за себе си да остави от 100 жълтици една, да отиде в кварталната кръчка и да се почерпи с приятелите си, няма нищо лошо. Една жълтица. Но ако 99 жълтици той ги даде само за да си направи удоволствията или целият чувал с пари за това лукс и удоволствие, той човек не става за нищо. У него работи нищата природа и един умен ръководител не може да разчита на него и този човек не може да му стане ясна ръка. Това беше вторият тест и вторият изпит. Третия изпит какъв е? И той е простичен. И големите мъдри ръководители се го правят. Дай му на човека власт. Вика го и го оставят 2 седмици или месец, да го замества. И гледа отношението му. Ако отношението е мъдро и се държи човешки с всичко, умее да командва и с любов върши работата си и знае как да постъпва,
при всички положения да бъде справедлив, да бъде мъдър, той става. Но ако той застане веднага, властта и властолюбието е главозамайващо питие, по-силно от всякакъв вид билки, наркотици и пиене. Тая власт ще го вземае още на третия ден. И тогава този човек не става за нищо. Но ако успее да остане трезвен и от властта, този човек може да ти служи и можеш да разчиташ на него, както на себе си. Казвам, хиляда пъти съм го казвал, ще го кажа за хиляда и първи пъти. Убедил съм се. Ако излъчва човек любов, получава любов. Ако излъчва негатив и ненавист, получава ненавист. Това е закон на Вселената. Защо? Той се казва, морално-етичният кодекс на Вселената или Вселенската конституция се казва взаимообмен. Взаимо отдаване. Даваш, получаваш. Взаимо отдаване. Аз ще бъда малко нескромен, но ще кажа какво добавих към това заглавие на космическата конституция. Взаимо обмен на добродетели. Защото земният човек, особено българина, ние не може да разберем за какво става въпрос. Защо? Защото трябва да разбере, че ако дадеш добро, ще получиш добро. С твоите камъни, иначе по твоите глава. Вола Алие на главата му пада. Не знам дали спомням си този случай, съм го казвал тук, не ми се прости, но имам един познат махалата, с който си пием кафето. И разбира се, той е един нервен човек, сприха и проблемите иска да си ги изкара на други. Без да се обръща, че най-напред човекът трябва сам да се обърне и да си изчисти нещата. Когато си пием кафето на масата, отвън, край витрината, по булеварда минават хора. И той вика, хей, как искам на това да стане и да му вържат ваша бара сега. Абе, ти знаеш ли? Викам, не, не го познавам. Нещо да ти направя. Не, нищо не ми е направено, не ми е симпатичен. А иска да му даде ваша мера, само защото не ми е симпатичен. Викам, добре, да е, ама не. Може и да е познат или не познат. Днеска, утре, така, доста време, мили и по-но време. Идва една сутрин да си пием кафето на синен, така и викам, тежко, какво са на моите очи? Мисноши двама ме сбиха без нищо. Ма никаква причина. Никаква бе. Блъскаме се на ръката и те викат, защо не ми даваш път? И като ме подбраха тук в кафето и ми свалиха ли с етици, с юмруци, гледи какъв ме направих. Аз съм невинен. Така ли? Как си невинен? Ти искаш да пиеш. Когато говориш, Вселената не може да те разбере. Ти искаш бой. Но тя не може да даде дали ти искаш да пиеш или искаш да те пие. И следователно тя ти дава бой. Само че ти си тая страна, която си питата. Защо мрънкаш и защо недоволстваш? Значи това е взаимно обмен. Нали ме разбирате? Той е непрекъснато. Да, той е негатив. В крайна сметка той му се връща под формата на юнуци. Макар че той го мисли и го чувства. Виждате? Това е. И това е, което ви казвам, самата истина. Каквото повикало това се оплати. На каквото си постелеш, на това ще легнеш. Каквото си надобиш, това ще се. Това е закон. Няма друг закон. Но понеже до сега ставаше така с далечина във времето, Господ забавя, ама не забравя, и човек беше спокоен. Няма да е. Времето се уплътни и ако сте забелязали, и доброто и недоброто веднага ни постига. Поне сигурен съм вече, че 80% от случаите. Ще почнат и 90%, а след една годинка ще стана и 100%. Затова, пак казвам, трябва да преминем към висшата разумност, да оставим нишите и пороците. Затова всички учени, мъдреци, философи, адепти, учители, духовни наставници на човечеството хиляди години говорят само за добро. И наистина, обаче, скоро ми поставиха този въпрос. Отговарят, преди да сте ми го поставили вие. Няма ненаказано добро. Великолепна е поговорката и е абсолютно точна. Само че, внимавайте какво ще ви кажа.
Исус не е напразно е казал да внимаваме два пъти и истина, истина ви казвам пак два пъти. Сега, внимавайте онова, което казвам, за да не ме разберете по-грешно. Няма ненаказано добро. Как? Простият пример е последната книга, която съм написал, Диамантената десятка. Една жена, понеже съм я написал на пишеща машина в планината на Анток, и я давам да я направи на компютър на диске. Тя ми се обажда след една седмица и вика ми, мистер Кватър, паднах от стълба и почнах да ми се случват толкова негативни работи, щом започват да ти пишат книгата още на първата беседа. До половината не съм я написал. За една-две седмици мъча се, освен това като напиша 10-15 реда, поглеждам компютъра отгоре, двата тиста са изтити. Пак се връщам, стават вика някакви недобри неща. Вика, или отрицателни чудеса. Така ли? И викам, не съм във ред. Нещо не е добре. Да не би да върша нещо неправилно. На то ти викам, вършиш нещо прекрасно. Ти пишеш една прекрасна книга, която е за светлината, за любовта, за мъдростта, за принципите на Вселената и тя трябва да стигне до хора. Какво става това? Продължавам да казвам. Като ѝ обясни, прие, пихме си кафето. Тя написа за един месец, даде ми и вече е в печатницата и слава на Господа, до един месец сигурно ще излезе на бял свят. Като ѝ обясних, тя го прие. Вика, това ми се успокои. Какво става? Пак говоря. Човек има стари програми, има стари грехове. Да не казвам, че това е закон за причинно-следствените връзки, карма, закон за равновесните сили, закон за махалото, резонанса, подобното прилича, подобни не знам какви си още. Всички наименования на този закон за причинно-следствената връзка са прави. Ние сме си направили всичките лошоти през всички животи или през последния с нашите мисли, чувства и дела. И няма на кого друг абсолютно да се сърди. Ако има магия, тя е автомагия. После ще говоря за това. Обаче, ето какво става. Когато ние започнем да вършим една добра работа за светлината и тя много голяма, както това дело, активираме светлите сили у нас и около нас. Но едновременно с това, какво се активира? Всички наши пороци и тъмни сили, които са у нас и около нас, всички наши стари програми изплуват на повърхността, те се активират и те фактически се е бутнали от стълбата. Защо? Защото духа, който ни ръководи, иска на бърза ръка тя да си изплати карма. Все едно удране, боли я кръста една седмица и готово. Може да си изплати и за една година. Като всеки ден си прибива пръста и човек не забелязва. Но тая болка, това страдание, това изпитание пак те чисти. Тия програми си чистят една по една, но за дълъг период от време. Следователно ти там не забелязваш. И когато направи един особено, който до тогава не е бил много добър човек, и е правил повече отрицателни неща и си е слушал нишата природа, и когато се втулне към нишата, тогава започва. Идва при мене пак така. Една жена и казва, аз напоследък живея много правилно. Аз правдиво, вече не се казвам с никого, не отдувам никого. Ето, станала съм вегетарианка и така нататък. Толкова болести имам. Една, две, три, четири, пет. Точно по един тази начина. Духът иска да я изчисти и ако тя може да издържи 3 месеца или 6 или една година на това натоварване на болестите, след това живее като праведник и като светия. И в това съм се убедил, защото имам и такива няколко случаи. Държи ги по 2-3 месеца, някой един месец. Това е ненаказаното. Това е доброто, което се активира, недоброто изчиствате, само да може да издържи. Но когато човек вижда, че прави добри дела, а продължава нещо лошо да му се случва, той чисти просто се отказва. Просто светлата, висша сила, висшия космически разум, нашия отец, нашия създател, иска на бърза ръка да ни направи по-добри, защото вижда, че ние правим хубави дела. Това е вече нашата поговорка, няма ненаказано добро. Обаче българинът си е сложил и си върви така, и когато човек я чуе, вика, по-добро е това, ник ни по-добро. Не. Всичко това е за нас и е за добро. Не напразно са казани двете поговорки, от която едната беше любима на собствения дядо.
Аз само съм изпуснал нещо в нея и съм я леко коригирал за сегашното време. Първата е, знаете, колкото по-зле, толкова по-добре. Абсолютно истина. Втората е, всяко зло за добро. Вече изпускам зло, защото самата дума и нейното твърдение, за което исках да кажа преди това, дава един негатив. Значи, всяко нещо е за добро. Чисто и просто така го казвам. Избягвам да казвам страхотно, жестоко, ужасно. Сега, когато ги казвам съзнателно, аз си слагам една опашка, която ги пръсва тук и остават в този егрегор, но не ги пращам на она комета, която се трупа там с материал от нашата злоба и жестокост, става все по-голям и по-голям и върви към земята. Слава Богу, че няма да го взема. Значи, когато кажа само една дума, примерно, ужасно, от моите уста излиза едно мътно облаче. Толкова голямо, колкото ще бъде. Не е толкова мътен облак, който се лепи към астрала на Земята, където е един гел и където е една абсолютна, така да кажа, силна е думата, но ще я кажа на София, с една наистина непоносима миризма. Защото там ми е това. Значи, ангелите, като дойдат и като видят, бягат. Точно по една причина. Обаче, когато аз казвам думата, вижте, любов, Бог, мъдрост, истина, благодарност. Ето, излизат пак такива, но те са сребристо-златисти калба от вибрация. И понеже аз го казвам не само слово, както е повечето, а с сърцето, веднага виждат как отиват, като сноп нагоре се отделят и стигат чак до Божествената Вселена, където се вливат в реката на любовта, на светлината и на живота. И там се пише плюс. Казал съм хубави думи и съм ги казал. Затова някой път молитвите не стигат, защото човек е натоварен, мисли си нещо, а фактически не може да се съсредоточи. Оня ден бях при една йогистка група. Йогите ме питат, какво е медитация? Мислики, че ще им отговоря по източен образец, а мога да ви кажа. От лека медитация, полусън и полубудност, до сомати медитация, дълбока, абсолютна, където са в сомати пещерите, за които пише монтаж. Но защо да им казвам това? Все това могат да го прочитат навсякъде и в интернет. Аз им казвам това, което няма да го чуят никъде. Им казвам. Животът е най-голямата и прекрасна медитация. Живот, който живея. В момента аз медитирам. И медитирам прекрасно. И вие, ако ме слушате с внимание, още Спасителя е накарал да медитират своите апостоли. А и всички, които го слушат. Медитацията се разделя на два основни вида. Това е субективна медитация, нашата лична, и обективна медитация. Той медитация няма. Ама няма, каквото и да ви говорят. Каквито източни езотични практики, прекрасни са. Обаче, всичко е много по-просто, защото божествените работи небесните са изключително прости, а на земята ние ги затлачваме. Когато Господ е казал преди 2000 години да внимаваме, да внимаваме, това е субективната медитация. Обръща ли внимание ние да се самоанализираме, самонаблюдаваме и самовглъбяваме? Това е половината от нещо. Когато е казал простите думи, истина, истина ви казвам, това е обективната медитация. Значи, ние да започнем да внимаваме. Какво? Всичко около нас е истина. И не каквато и ние си искаме да си я въобразяваме си. Нещо. А каквато е действителност. Тоест да започнем много да внимаваме. Не малко. Много. Защото малко като внимаваш, ти си разсея. Може да допуснеш. 1 000 000 работа. Но когато започнеш да внимаваш в ситуациите, в събитията, положенията, хората, нещата около себе си, това е обективната медитация. Когато ли се едниш двете, става истинска медитация. Тоест чисто и просто човек да бъде буден. Тогава е буден. Човек си мисли, че е буден, но фактически той спи. Този живот минава в сънно състояние на 99,9% от хората. Ето казвам го отговорно.
Сега вече не. Казвам стария модел. Преди 20, 10, 50 или 100 години или 1000. Но вече човешкото съзнание се пробужда все повече и повече и започва да работи в другаде. А в крайна сметка, съвсем скоро, ще ни накара самата природа, ако не доброволно, доброзорно, само да работим с другаде. Иначе няма да можем да видим новото небе. А и също и новата земя. Ами, това беше въведението и така да се каже това, което мислих да кажа тази вечер пред вас. Просто исках да ви насоча вниманието. Т.е. да помедитираме заедно за нишата и висшата същност на човека и да започнем съзнателно вече да се чистим от нишите работи. Аз познавам хора, доста, които вече са се поизчистили от тая ниша същност. Не ще могат напълно. Не можеш, когато живееш на земята, да си чак толкова правен. Но поносимо, неправен. Така да кажа, поносимо. Всичко е, тъй като, да кажа, относително. Всичко е относително на земята. И понеже тук повечето работи са илюзорни, тъй като човек, истинските неща, знаете ли какви са? Истинските неща са тези, които не можеш да ги купиш със пари. Нито с много пари, както казват американците, които са доста така тръгнали по този път. От много време насам. Това е материалната изгода, материалното благополучие и материалните удоволствия и лукс, който е. Това обаче не прави човек. В никакъв случай не го прави. Не го извисява нито на една йота вълна. Човек може да се издигне в духа само ако направи едно истинско, добро дело, нещо добро, пък ако ще и да е съвсем миниатюрно, една пчела отива да пие вода на потока и ти минаваш там, виждаш. Тя се дали, вече е паднала в това и бранчи. Изваждаш я, слагаш отстрани на трева и сърта ти кълцата, тя ти благодари. Литва. Всички на около стотици очи и уши, които те гледат и те чуват, защото природата е абсолютно мъдра, ти благодарят и вече казват, той е човек, е свесен човек. Ако на хоризонта е градоносния облак, а няма къде да се скриеш, виждате ли, понеже си станал приятел и симпатичен на природните си, те ще го задържат 2 минути да стигнеш под клоните на някое дърво, за да те удари колкото лещи, колкото орехи, колкото яйце, градушка. Просто ще го задържат. В това съм убеден. Защото светията може да го спре. Ама светията за това е светия, защото е правен. Той знае как да се отнесе. Той като мине, той няма начин да ни извади пчела. Но обикновеният човек трябва да се сприятели с природните сили, с невидимите и ако им е симпатичен и приятелски, тя приятелски се отнасят към него. Иначе го оставят да го бие и градушката, и дъжда, и да изстине и ред други неблагополучия, само защото просто не е видял, не е разбрал и чисто и просто живее неблагодено на тази земя. Ще ви кажа още нещо. Защо на любимата не бива да се поднася цветя? Баба Варда още го казва. Цветята не се къса. Една теменушка, ако скъсам, без да е необходимо, може да я смачка по нея. Теменушката отделя красота, тя е прекрасно създание, и аромат. Значи, това е нейната любов и нейната благодарност към Твореца. Тя излъчва непрекъснато. Дава на теменушката 2 или 3 седмици да цъфти, да бъде прекрасна и да отделя аромат. Аз обаче я късам на втория ден. Още 15 дена тя трябва да си върши работата, аз спирам нейната дейност и Твореца Господ ме пита, синко, ти защо скъса това цвете, което не ти трябва? Помили се го, хвърли го, то обяв ми си замина по пътека. Не знам. Защо ми беше ми тук? Каката къса ми заминавам без да мисля. Това е неблагоденото, това е състоянието на съд. Значи, като минеш, имаш ли възможност да го заобиколиш? Това е разумно същност, която е създал Творец. Разбира се, чая може да го бере, но толкова колкото ни е необходимо. Билките може да ги бере, но билката казва, бери от мене толкова колкото ти трябва,
другото остави, за да може аз да съществувам и да се разпространявам. И тя го говори на всеки един билкар. Когато имах един приятел, с който бяхме билкари, отивахме да берем борови връхчета, знам, че не е добре да се берат лично аз. Борчетата бяха толкова високи, това вече кара на февруари има. Боровите връхчета са 2-3 см, най-добри и прекрасни, разбира се, за задо, за чай и така нататък. Казах му, ще береш не от главния клон, който ние му спираме на това клонче точно за една година развитие. Щом скъсваш върче? Ето пътчета така. Бери и не бери повече от 30%, 60-70% трябва да останат и на различни места, за да върви добре. И викам, ще се извиняваш на всяко едно да ти пусне. Прощавай, Боже, аз ще набера сега малко от теб за лечение на хората, които са повише разумни. Скъсваш и слагаш. Берехме по един два чувал, наистина, ние си бяхме билкари. Главата беше голяма, но така я правихме, че да расте. Въпреки всичко, че имах едно чувство, не най-добро, както много дървета съм отрязал, умея да работя с тия машинки, всеки път, когато лежи дърво, което е много хубаво, е толкова голямо, изпитах чувството, че правя убийство. Ще бях млад и неразумен. Сега вече знам, че е било точно. И човек просто трябва да медитира, т.е. да бъде в непрекъсната медитация, да бъде в непрекъсната будност, за да не спърка. Защото той си каза, може и така. Не може. Разберете ми, че не може така. Някога не искам да съм лош пророк, но ще ви кажа новините, може би съм ги казвал и те са записани. Когато се убиват животни, не може без да казвам да се убива. Няколко стотин животни, един човек не е предвидено да загине и да умер, но той ще отива. Няколко десетки хиляди дървета, пак един човек се умрява. Това е изравняването на потенциалите или природата балансира неща. Пак мисля, да съм лош пророк. Но защо стана? Япония не е никакъв. Казвам го само това и ще си говорим по-хубави работи. А не си го знаете защо или се досещате. Защо най-напред беше чут над Хаити, тъй като там, който е бял на времето, всичко е било избивано, когато е победило негърското въстание за освобождаване на негрите от родството. Свободата е хубаво нещо, но не и по този начин. След това, в Япония знаете, че се избиват разумни същества. Делфините са разумни, ама делфините са още по-разумни. Делфините, кашалотите и китовите. Преди 10 години лично видях на телевизията, аз не гледам телевизия, но бяха включили сутринта, как двама японски рибари, много се очудих, че един японски рибар каза това, който сега ще го кажа. Двама японски рибари, които влизат с лодката в морето, будят да ги отнася на 30-40 км навътре и лодката потъва и те остават двамата. И единият казва, слушахме интервюто, току-що бяха се спасили на плаж. Каза, аз започвам да се разделям с семейството си, защото нямаше начин да не загина. Изведнъж казва, дойде едно голямо животно и почва да ме повдига отдолу. Аз видях, че е 2-3 метра от делфин, който като че ли ме канеше да се кача върху него. Въседна го, моят приятел въседна другия делфин, който дойде и след 30 минути ние бяхме на плаж. Когато видяха, че тръгнахме и излязохме на сухото, тогава делфините се обърнаха и отидоха в морето. Той човек плачеше и казваше, повече през живота си аз няма да убия делфин. Аз не знах, че това е една страна, в която е разрешено официално да се убиват делфини. И ще ви кажа, че не е технократизацията, не е научно-техническата мисъл, не дори и колективното съзнание. Уж колективната дисциплина са важни. Важен е морала и нравствените качества. Виждате каква е долфина?
не искам пак да далеко, но видях касалтницата по телевизията, достатъчно как да ги снимам. Така, природата винаги изравнява нещата. Това е закон. Следователно, ние, ако наистина живеем един буден живот и внимателен към нашите близки, не само, нашите близки започват с тая обич, с това приятелство, което трябва да излъчваме. И ние сме длъжни да го излъчваме, защото сме духовни хора. Един по-посетен, по-обикновен човек, който може и да не е чак толкова добър, така да се каже, или да изпълнява това. Но духовният човек е длъжен. Питам аз в едно село Помашко ли беше, не знам, с Родопите, питам едно момче, което е следва ислям. Няма нищо лошо. За мен всички велики са еднакви. Всички духовни организации са прекрасни. Даже и сега. Само да не са фанатични и да не са терористични. И го питам, ти защо не ходиш на джамия? И той вика, как да ходя? Ходжата ми е съсед. Той си бие магари. Какво? Ходжата си бие магари, то говори за любов и за братство между всички живи същества. Магарито не е лично същество. И да, млад човек. На 25 години. И трябва да ходи, той е длъжен. Исляма е много силно е. Но той не ходи. Точно по тази причина. Това е. Между това. Така. Е, аз бях до тук, където се казва. Така че си ви отговарям на въпросите. Ако имате някой наистина въпрос и нещо ви вълнува, знаете, че може да ми задавате всякакви въпроси от всякакво естество и за всичко, от най-висшата до най-точка на Вселената, до Земята и на което мога разбира се, ще отговоря, защото не казвам, че всичко знам, но знам, че всеки българин е пенкера. Тоест всичко може да направи, да си извърши сам работа и така нататък. От бушоните си направи до колата и разбира се, може и да изида нещо, може и да си прекопае градината и да си заседи доматите са. Така. Има някакви въпроси да дадам. Литература имате ли върху тази тема, която сега ми казвам? Литература някакъв? Не, нищо. Тази тема, аз сега съм написал някакви работи в Диаманта на 50-та, последната книга, и предишните две книги просто съм засегнал нещо. Сега ще ви кажа нещо интересно само, защото за храната съм казал не са да не говори. Ама ще ви кажа пак нещо, което никъде не е написано, и оня ден казах им го на нанотехнологите, защото нямаше как да не им покажа. Тъй като те си мислеха само външната страна на нещата, аз им казах, че има и нещо по-више енергийно вътре и тогава да го имат предвид. Вижте колко е просто. Ама наистина е просто. Но трябва човек да го знае. Когато говорим за храни и за хранителна верига и за хранителна пирамида, лично аз слагам суровояците на върха на пирамидата. След тях са веганците, които не употребяват нищо от животински происход. Не само месо, риба, пире, но не употребяват и млечни произведения. Масло, сирене, кашкавал и т.н. След тях са вегетарианци. Вегетарианеца, разбира се, не употребява месо, местни произведения, някои от тях и риби. И тъй нечето пиришко, което мислят, че е по-леко месо, и след тях вече са всички останали. Това е нормално. Един средностатистически човек се храни нормално. Сега никого опазил на Бог, не искам да го направя нито вегетарианец, нито веганец, макар че ви казах, че видях едно момче суровоядец, който успя дори и мен да ме учува. Той имаше такива мускули и беше културист. И каза всичко това от плодовете и зеленчуци. Ето виж, аз имам един приятел, на който и двамата му сина са, така да се каже, културисти, на ден ядяха всеки един от тях по 20 яйца без жълтеците, 20 бета пелтъкелини и 20 бълтъка други, плюс месо и пържоли на корей. И въпреки всичко нямаха така ясно изразени мускули, като това момче, кое беше на 27-8 години. Значи, всичко си е наред. Дори по-прекрасно тяло, аз не съм виждал от него. Значи, може и така да се живее. Искам да кажа нещо, което хората го знаят, но трябва да ми се каже по-лесно и по-общо достъпно. Значи, когато вземем захарта, какво е?
Законът е работен от цистик и закон от свекло. Ето, една глава закон от свекло. Тя е жива, валена от тя, тя продължава да си е жива. Ако аз тая глава закон от свекло излъча към нея негатив и я напляскам като малко дете, тя ще се свие у себе си, ще се стресне и ако мисли да ни дава на мене разни витамини и микроелементи, тя няма да ми даде, да ги даде 100%. Ще даде 20, ако си отдеш едно парче от нея и глуха. Както и от тяло, от всяко едно нещо. Живата същност, живите домати, моркови, чушки, ябълка, свекло, те, защо взимам свеклото за пример, ще ви кажа, те са жива същност и когато седна на масата аз, поглеждам храната и си насочвам мисълта. Това е вид медитация, за да мога да се спрятеля с нея. Аз ако искам да черпя енергия от едно дърво, аз ми искам най-напред разрешение, след това се допирам до него, спрятелявам се и тогава черпя. Дървото може да не ме иска. Най-простият начин и белег, дали ми иска или не, взимам една тънка стърнолова хартика, толкова, и го приближавам на двата и пръст от дървото. Ако хартикът отива към него, то ме иска. Значи ме приема, харесало ме. Ако то ме гони, ако обратно, отивам при другия дърво, при другия бук. Но с това дърво не мога да свържа приятелство вече. И за момента нещо не ме хареса. И мисля, те имат мисъл, имат разум. Това е разумността на природа. Но както и да е. Обаче, тоя негатив, който аз вкарвам в тази глава свекло, главата, ако я оставя и няма закачен повече, и минава след 2-3 часа, даже ми прощаваме и на мен. Аз съм висшата същност. Аз съм господаря, аз съм Бог за мен. Следователно няма начин да ви прости, това е закон на Вселената. По-нищата същност прощава на повече. Но какво става, когато мине през преработката и стане навзак? Първо от свеклото, като се пусне, преминава през машините, заводите, 5-10 човека, накрая стига до тази жена, която го пакетира, слага го вътре и става един кристал. Баба Ванга гледаше назад. Вътре в този кристал остава целият позитив, който Бог му е дал, слънце, въздух, вода, минерали, всичко, енергийно, остава обаче негатив. Целият негатив и понеже захарта вече е преработена нещо и не е жива субстанция, тя не може да се самоочисти. Само на живите субстанции могат да се самоочистват. Това е разликата между захарта и меда. Медът продължава да е жива субстанция, тя не е преработена. Освен това, медара, който е пчелара, е един и с любов е извадил меда, изработил го е и ни го дава, тогава меда е дори негатив да вкара друг човек, който минава покрай Сергията, минава един лош човек. Меда се самопочиства за 1-2 часа, като е живство. Когато ще сложа за карта, лихме печета в кафето и я разбъркам, аз изпивам позитиви и негативи. Когато ще сложа обаче една лъжичка мед, аз пия само позитив. Особено, ако медът ми е поднесен от човек, който ме хареса. Значи, това е същността вече на нещата. И оттам трябва да си направи извода, как да се отнасяме към тях. Защо? И защо консумацията слага суровяците най-високо на хранителната пирамида? Еми, защото те се хранят с сурови неща, които има способността да се само очиства. Самопречиства се най-напред енергийно, значи негатива, а наистина, ако им излъчим и нашата любов, разумна, може и да се самопочистват и от редица вредни неща и така правят светиите, за да не може дори и да са пръскани, дори и да са турени, дори да са наблъскани с нитрати. Човек може да си ги очисти. Ако си сложи ръцете и ако излъчва добра мисъл, просто им помага. На живата същност да се доочисти дори от тия механични неща, физически така да кажа. И дори захарта, поне сме по-мъдри, по-умни, по-велики от нея, когато човек си сложи ръката над пакетчетата захар и казва, сега, понеже аз съм висшата същност и сега ще ти използвам, ако обичаш, мила моя, очисти всичко за една минута. Наистина, поне трябва да го направим и тогава кристалната същност има вече разрешение. Имаме насочване на мисълта и
тя започва да се чисти. Не винаги. Не ми го казвам като приказка. Казвам го като факт. Защо водата, която приема и добрите, и недобрите неща, и може да се закодира вътре, я слагаме в хладилник. Когато премине през тази трансформация, замръзне и после се размъзне, ние слагаме само за да изчистим информация. Ако водата е носена от 5 човека, ако е купена от магазина, всичко вътре е в нея. Защо на водата, когато се сложи надпис, поет Емото Масало, както казва, пише ти си глупова, стават едни снежинки. Когато пишат любов и благодарност и вода, аз те обичам, стават други. Един мой приятел прави едни сребърни парички такива, които се пускат във водата и на тях пише вода, обичам. Паричката се седи вътре, плюс че е сребърна и знаете какво е среброто за водата и как е пречиста, освен това пълниш ти този съд и водата винаги ти си казал какво трябва да прави. И тя ти се подчинява, защото човек е висшата разумност.